Здравейте хора, реших да ви покажа как да направите косата ви къдрава. Целта ви трябва само един ластик. Това е чудо. Въобще не е чудо, защото ви трябват и коса. Дълга коса или коса. С тази средна коса също, но аз ще ви кажа как да си направите нещо подобно като прическа. Подобно казах на прическа, но не е всъщност толкова официална прическа, но ежедневно. Така, взимам цялата си коса и я разделям на 3 равни половинки. И я сплитам. Взимам и правя една кръстовска. Взимам и другата половинка. И така правя кръстовска. Не знам доколко ме виждате. Какво правя? Защото съм с дръг конвас. Внимавайте, че съм граб. За да се види, виждали какво съм. Просто ми се обърнал. Не смисъл, ако виждате, аз плитам просто една плитка. Не е нищо много чудно за обяснение. Доста просто дори за обяснение и за всичко. Не знам, който може да помоли майка си, или баща си, или дядо си, или който може от вашето семейство просто да плете плитки, но макар че аз няма и докарах. След като сте направили плитката, старайте да я промушкате точно до края да се получи нещо като балонче, вижте. Такова балонче. И балончето, намерете да се получи по-зряло след това балонче. Се преметята още един път и ето го балончето. Ето това е балончето, ако не знаете. Така, след това, както сте си правили плитката, знаем, че така ви е къса косата и вземате. Пак с къса коса. И фащам като на кръг. И слагам така. Ето така. След че видите, така се получава. Аз ще го седи пластик, е така. Ако искате, дори ще ви покажа как. Също така и помушкате. Лесно е. След това, да бъде по-красиво, може да си вижте ето така няколко косама надолу от косата ви. И ето! Бързо, лесно, ефикасна прическа, която че се получава доста добре и добре за ежедневието. Ето как да си направите една ежедневна прическа, ежедневен грим и всичко ежедневно. Както може да седите потник или на Мики Маус. За спортуване сте готови. На мига. Може да започнете да спортувате. Започвам започвам. Отивам вън, гълбам си ролите, карам ролери 2 часа. След това, ако се чуете какво правя, след като карам ролерите, правя коремни преси, набирам се, ходя в църквата, люлям се правя, после правя пак коремни преси, после тук правя на предни глава и започвам тренировки. Много различни, мога да покажа един мой ден и
така. Това е от мен за сега, защото дължих много клипа, стана вече 5 минути и 3 секунди. Да. Не, по-скоро 5 минути и 13 секунди. Опитвам се да направя нещо или много интересно, но е така. Е така просто